Уникалната възможност да присъствате на създаването на вестник Първолаче. Издател е Първи Б клас. Чрез страницата на нашия вестник ще се докоснете до вълшебния свят на приказките, до мъдростта на народното ни творчество. Ще откриете рисунки и текстове, създадени от нас. Да си първокласник, то не е шега. Ще ви убедим сега. Колко нощи аз се сях, колко други извървях, да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях, да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и сестра, да прегърна. Там подробното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб се връща вечно любовта. Кажете по света, неизвестен дауна, ще се върна. Моята хубава страна, и тъгата и пръста, да прегърна. Нека стана стръпче цвят, нека вятърът позад не прегърне. Да
още там, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб се връща вечно любовта. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб се връща вечно любовта. Нека първа страница на вестника е посветена на нашата родина, защото тя е мястото свято, където сме родени, където растем и където учим българското слово. Родна реч у майна сладка, що звучи навред кри мен, реч на мамина татка, реч, то мовя всеки ден. Тя звънти, когато пея в радостни игри ти, вечер в приказки над нея мама тихо ми реди. И над нията унеса родна реч му паче принилва, като нежна песен, като утрин звън тръпти. Пице, де е България, питат ли ме де е зората, ме е огряла първи път, питат ли ме де е земята, що най-люби на света, там аз ще отговоря, де се бели Дунав лей, де от изток Черно море се бунтува и светлей, там де се възвишава горда стара планина, де Марица тихо шава и Тракийска равнина. България, драга мила, земя пълна с добрини, земя, що си ме кърмила, моя поклон приеми. Нека да поставим преписи на същите стихотворения да украсят първа страница. Между тях ще поставим картата на България. Има хубава родина, тя е слънчева градина с широки равнини
пее. Аз обичам и полето, и горите, и небето. Мила си ми, татко Вино, моя българска родино. Приказката за Кирил и Методий. Преди цели 9 века в тая хубава страна неграмотен бил човека и живява в тъмнина. Всяко българче тогава не разбира учетно. Имали сме ние държава, но сме нямали писмо. В Солун, синко мой, живели 2 деца тогас. Те играли, но учели всеки ден за хлас. А сега ще ви разкрия, татко им се казва Лъв, а от майката Мария носили славянска кръв. Те измислили тогава българското АБВ, на което за прослава пишем дълги редове. И зато и ги слави вечно всяко българско дете. Затова сега то от малко то се учи да чете. Всичките букви за мен. Радостта си не мога да скрия най-тъмнее светлия ден. Учителката каза браво, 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 браво. И моята майка каза браво, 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 браво. Ако искате, питайте вие. Кой чете цели приказки в клас? Радостта си не мога да скрия, най-добрия читател съм аз. И всички сега ми казват браво, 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 браво. И всички казват браво, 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 браво. Имало едно време. Така започват всички приказки, които носят силата и мъдростта на живота. Народните приказки и песни са извор на мъдрост. Те отразяват стремежа към красивото и доброто. Най-хубавото. Народна приказка в стихотворен вариант. Явка живели в прекрасен дворец. Старец на дъщеря. Таткото бил най-прославен мъдрец. Тя тъй щастлива била. Рясно момичето като връбче. В стая прекрасната двора. Мъдничка с златно ключе вече не заключва я той. Тате, пусни ме да вляза и там. Моля те само за час. Най-ценното скрил си от мен. Вече знам, нека го видя и аз. Рано е дъще, не можеш сега. Малка си, щом порастеш в чудната стая, ще влезеш сама и тайната ще разбереш. Расло момичето ден подир ден, станал чудна мома. Дал и бащата щастлива си ден, ключи от тази врата, хукнал с радостно вместо пари. Злато и скъпи неща, имал маса след голи стени, с хурка и книга една. Тате, защо ме излага, защо толкова с години мечта? Няма накити, дрехи, сребро, хурка и книга видях. Най-ценното дъща днес ти откри хурката, той е трудът, книгата, знания, свят, добрини, суми труд, твоя света. Да изпъстрим страницата с илюстрация от приказката Най-хубавото.
дълго обедие и майсторство той градил уютни домове, издигал крепости, църкви и манастири, на които днес се удивяваме. И така векове наред до наши дни. Не гледай мома на хорото, а на нивата. Това е полуката от народната приказка "Сливи за смет". А сега ще ви представим пиеската, за да е вкусен хлябен. Действието се развива в двора на селска къща. Топла вечер. Снахата стои на катмена и се оглежда в огледалце. Бащата и майката се връщат от работа. Носят мутик. Вода. Да не мислиш, че снахата е донесла, но я ми виждаш. По цял ден седи по сянката и пръст не помръдва. Сигурно е гладна и жадна. Сватовете нали ни казаха, че Богданка не е научена на работа. Ама наш Стоянчо, като рече, ще я вземе и ще я вземе. Я хубаво, виж, тате, те е сега да му река. Хубавица пазар събира, простия къщата. Мълчи, мъжо, че Богданка и наш Стоянчо са си вика и привика, като това стърка и игрика. Слушай, Жено, я заяви меците, уж отиваш за вода. Така ще ти спива. Първо снахата се седи поне веднъж до дни. Чакай, Жено, нека аз да отида, пък ти занеси питка, че хляб няма. Че как тъй бе, мъжа, де се чула и видял мърсменци на кой? Не, дай ги намери. Остави, мъжо, аз ще и да. Тате, мале, защо се дърпате тъй? Ще видят хората през света и ще речат, че сте оглупели. Единият нека да ядине за вода, а утре другия. Накарай мързеливия на работата да те научи на ум. Че ви вълните се проляпа и плотите, синовете се връщат в дива. Хайде да сядаме. Не, аз съм! Лука, ти си приготви за вечеря, пък аз ще Бате, взема. сега като пита татето къде сме стигнали с работата, какво ще му речем? Ами до кривата круша. И ще повтаряш това, което аз ще кажа. Я да си наприскам очите с вода, че още не съм се отворил от съня. Хайде да сядаме на вечеря. Още един ден измина. Стояне, какво правихте днес? Какво, тата, работих. И докъде стигнахте? Ами до кривата круша. Как тъй бе? Нали вчера бяхте там? Вчера работих от едната страна на крушата, а днес от друга. Хайде стига бе, мъжо! И утре ден да бягаме, че работа ни чака.